и съм служител в Евангелска 50-на църква Божия дар е вечен живот, която се намира в Англия. Аз се казвам Ива и съм служител в Евангелска 50-на църква, която се намира в Англия и се казва Божия дар е вечен живот. Аз се казвам Донка и съм служител в Евангелска 50-на църква Божия дар е вечен живот в Англия. Аз се казвам Марин и съм служител в Евангелийска 50-на църква, която се казва Божия дар е вечен живот от Англия. Аз се казвам Мони и съм служител в Евангелийска 50-на църква Божия дар е вечен живот, която се намира в Англия. Аз се казвам Веси и съм служител в Евангелска 50-на църква Божия дар е вечен живот, която се намира в Англия. Аз се казвам Цветан и съм служител в Евангелска 50-на църква Божия дар е вечен живот, която се намира в Англия. Бог вложи в сърцата на нашите пастори една невероятна кауза. Днеска сме тук с молба към вас и да ви споделим каузата, която нарекохме "Подари усмивка на дете в нужда". Всички знаем колко много деца има в България, които са лишени от неща, които ние имаме в изобилие. Деца, които са лишени от най-необходимите неща. Затова нашата молба към вас е да се обединим всички заедно и да подарим една усмивка на децата в нужда. Ако тази кауза докосне сърцето ви, може да участвате в нея, като закупите и дарите детски и бебешки дрехи, обувки, памперси, сухо мляко за бебета, детско спално бельо и играчки. Ако някой от вас иска да участва в нашата невероятна кауза, дарявайки финансови средства, може да го направи. Ще намерите данни на сметката на църквата под видеото. За повече информация и въпроси може да се обърнете към посочения номер. Здравейте! Казвам се Радостин и съм пастор на Евангелска 50-на църква Божия дар е вечен живот. Днеска имам апел към вас, брати и сестри, хора от цяла Англия, вярващи хора, хора, които обичат Бога и вярват в Бога. Моля ви в името на Исус Христос, дайте да помогнем на дечицата, които са в България, които нямат възможност да си купят дрехи, да си купят храна, да си купят обувки. Бог вложи в сърцето ми да помогнем на тези дечица, да помогнем на тези родители, които не могат да си купят дрехи за децата си, просто да си обслужат на децата, както заслужава всяко едно дете. Моят апел към вас е, мили хора, да съберем дрехи, да съберем обувки, да съберем хумана, да съберем памперси, чаршафи, калъвки, просто който каквото има на сърце, за да можем този август, тази година, 2024 август месец, началото на август по-точно, ще се пътува за България. Тези неща ще се натоварят в микробус, ще се пътува за България, за да се раздадат на хора в нужда, на дечица, които наистина живеят на ръба на бедността и нямат тази възможност, тези родители нямат тази възможност да купят тези дрехи и тези обувки, които децата им заслужават. Моля ви, дайте да помогнем на тези хора, на тези дечица, на тези семейства. Дайте да дарим една усмивка на тези семейства. Също, ако някой има на сърце да ни благослови с финанси, ние ще сложим банковата сметка под видеото по-точно, за да ни благослови с който каквото има на сърце. Но нашия апел към вас е, моля ви да помогнем с дрехи, с обувки, с храна, с такива неща. Моля ви, който каквото има на сърце, нека да помогнем. Живеем в една държава, която тече мед и мляко, както казва Божието Слово. Благословени сме от всичко. Вярвам, че всеки един може да даде по нещо, да помогне по нещо мъничко, да дарим усмивка на едно дете в нужда в България. България е бедна държава, нямат тези удобства. Дайте да помогнем. Мили хора, бъдете благословени, вярвайте в Бога, Бог ви обича